Здравейте, уважаеми приятели на компютърната технология и почитатели на компютърните трикове. Тук днес съм решил този път да ви покажа как се стартира матрица чрез командния промп от приложенията на който и да било Windows. Тук съм с Windows 7. Но въпреки това приложението Notepad не е излишен. Отваряте си Notepad и от тук копирвате следната информация, така наречения текст, който трябва да бъде импортиран тук естествено. Задавате на файл и запиши като. Тук въвеждате следния текст, matrix с hex.bat и сейфате естествено. Както съм направил и аз, стартирвате и както виждате матрицата вече е приложена. Можете да сейфате още един такъв подобен файл в някаква друга директория, да не е в същата, защото иначе файлът ще бъде заменен. Натискате сейфане и след което стартирвате двойната матрица. Както съм направил аз, тук съм си подготвил още една матрица, която може да бъде стартирана. Както сами успявате да забележите. Може би да не е кой знае колко интересно, но за тези, които обичат триковете на командния промп, които са почитатели, така казано, могат да се възползват от случая и да научат нещо ново. Този път малко по-различно нещо спрямо лайв дистрибуцията на Бейни, който миналия път бях ви показал как се кракват пароли. Това е лесно и надежно, което ви показвам в момента. Пробайте, няма да съжалявате, изключително интересно е наистина.